Много от моите клиентки страдат от факта, че не усещат добре кикбакс за глутеус, затова днес ще ви покажа една вариация, която със сигурност ще ви помогне да ви запали глутеус. Почваме като слагаме два накрайника за краката, наричат се къв, с които ще може да изпълняваме упражнението. Ритниците работят добре глутеус медиус и глутеус максимус, според зависи това как дърпате самата тежест с краката. След като сте закопчали единия къв, издърпвате тежестта към вас и вместо да бутате вертикално назад, ще прехвърлите десния крак, ако левият е работещ, пред него и ще издърпвате тежестта по диагонал вместо назад. Правим леко пречупване в коленната става, за да може да имаме повече стабилизация и контрол и да държим кръста напълно изправен. Забележете как ходилото ми тук не е на шпиц и избутването става като аз си представям, че има тежест, която трябва да издърпам максимално и да заключа глутеуса в пикова точка, а именно скъсена в най-горна позиция. Движението може да се изпълнява по диагонал и обхваща по-голям обхват на движение, който със сигурност ще запали страничната част на вашия глутеус и ще бъде супер добро в следващия ви сплит. Може да използвате повторения между 15 и 20 до 50, според зависи с каква тежест решавате да тренирате и каква методика на трениране използвате. Аз почти винаги завършвам деня ми за глутеус с ритници или абдуктори, като сменям краката след като съм приключила с първото упражнение, без да си почивам.